Със сигурност е интересно, особено някои аспекти от биологията, които, например, на мен са ми интересни, например, молекулярната биология. Трудно, да, абсолютно. Няма как нещо толкова обширно, нещо толкова приложимо да е лесно. Трудности всеки ден може да се срещнеш с някакви нови препятствия, неща, които не знаеш и научаваш всеки ден нови неща. Така че да, трудно е. Забавната страна е, че научаваш нови неща и то ги научаваш практически смисъл. Виждаш ги, нали? Не просто четеш за тях. Нали? Едно е да четеш, друго е да ги видиш на живо. Нали? Особено навсякъде, всяка една наука е така. Било то биология или химия, предполагаме физика, наистина едно е да видиш примерно едно животно. Нали? А препарат дори да е, нали, друго е да прочетеш за него. Нали, примерно за неговите органи и системи, но после да ги гледаш на схема, друго и да ги видиш как, нали, наистина се разполагат, откъде е взета схемата. Това е мускулистия крак. Искам да се занимавам с научна дейност. Не искам да следвам медицина, а по-скоро някои от науките, биохимия или генетика. Като цяло сега последно време си мисля да следвам биотехнологии, но не съм решила дали в Германия, в Австрия, понеже уча немски, или в България. Мисля и на двете места да кандидатствам. Ръсти отгоре. Така? Да, обърни я се обратно. Ето вече се подава се отвърху. Болната страва е. Амулет. Не е лесно. Ето, започва да се подава. Ето я, ето. Ето това, ето на върха на пинцетата тук. Една бяла линия, където това е любовната страва. Ами тъй като охлювите са хермафродити, по време на половия акт, единият играе ролята на женския, другият на мъжки. Този, който смята да играе ролята на женски, изстрелва любовната стрела по другия и така сигнализира намеренията си. Ами Международната олимпиада по биология е едно страхотно събитие, където първо човек има шанс да се докаже, понеже това е най-престижното състезание по биология в света. Има 6 часа общо практически задачи, при това от много високо ниво, така че наистина има място за забавление, ако човек харесва биологията. Има много талантливи, интелигентни млади хора от цял свят, с които е много голямо удоволствие да се запознае човек. И е много полезно човек да има такива връзки също. Пътува се до далечни страни и до други страни от Европа и е наистина полезно да се обогати човек по такъв начин културно. Всяка една олимпиада си има различен регламент. Те протичат по абсолютно различна схема. Специално олимпиадата по биология включва 2 теоретични теста, всеки от които има по 100 въпроса, с всеки от тези въпроси с по 4 подвъпроса. Тоест, те реално за няколко часа, в рамките на един ден, трябва да отговорят на 400 въпроса. Това е теоретичният тест. След което имаме 4 практически лаборатории, свързани с провеждането на 4 различни експеримента. Така че след като те свършат единия тест, преминават на следващите практически задачи. И тази година практическите задачи, ние реално на тях най-много наблягаме в момента в подготовката, която учениците от националния отбор провеждат. Практическите задачи са биохимия и микробиология, едната лаборатория, другата е молекулярна биология, третата е биоразнообразие на животните и еволюция
И четвъртата е растително биоразнообразие, анатомия, физиология на растенията. Не само знания, не само опит е достатъчен, за да се постигне голямата цел. На международните олимпиади е необходимо човек да бъде преди всичко страшно съобразителен, много комбинативен, просто да умее да отваря сетивата си в всички посоки и да успя да реагира моментално в конкретната ситуация, в която ще бъде изправен, защото наистина всяка година има много изненади.